Здравейте хора, и това е Майнкрафт епизод 2. Епизод 1 се провали, изтри се някак. Нали знаете? Сега. Ето ни отново. Тук. Чакайте. Пишете в коментарите дали съм готина. Не, дървото ще го направя на дъски. Така. Лопата. Къде е лапис лазулито? Нинчантната такирка. Мислите да се взима лапис лазулито? Кое? Лапис лазулито. Кой ти? Типа, да бе, ти не го знаеш. Ми е хубавата. Нежна жла. Ето ни отново. Изкопахме малко лапис лазули. Как се енчантва? Виж каква лопата имам. Как ги енчантваш? С лапис лазули. С ейта кос. Такос? Не с ейта кос. Енчантната ни ми брадва е от тебе. Ти ми я даде. Няма да ти я върна. Или вале. Лягай да спиш. Ти има прозорец. То по-хубаво да вали. Аре, лягай ме. Пак заобикаляш. Така. Сега. Спряло е да вали. Страхотно. Аз. Тук съм забравя. 5 айрон. Да отида да копам още, че ще ми трябват и за бутушки Даймонд. Чай сме енчантед. Да, който ти е у мене. Не, в мене си. Това на какво ти прилича? Чакай. Искаш да търсим? Да. Ванесо. Да. Това на какво ти прилича? Чакай. Виждаш? Вярно. Гречно. Не ги взимай. Кое, какво да взимам? Айрана. Какво е? Чай съм си и тука. Какво е ран да взимам? Виж да не
само печката. Виж, Вики. Гледам тук забравя. Ниче не. Че изхабена ли? Че колко хабиш, ма? Не, казах ти, че имам просто гледам. Слушах съм да казвам си го. Аз май си го прави. Кой ще да прави? Запалка. Нищо не. Да, не само уния. Ей, в Ейтос се го заплювам, чуля? Кой? Дето го разруших. Какво? Там ще се слагам дървета. И ако искаш, ми кажи. Бутушки ще да се прави. И... Значи бутушки, искаш ли енчан? Значи? Да. Че нямаш ли? Имам. На. Но си. Какво да япаш, ма? Просто иска да видим бутушките. И така. Въгли ще искаш ли? Ме... Да. Добре. Ще викаме само ралито в този сървър. Да, айде. И до тук бяхме, хора. Защо? Довиждане. Лек ден.